Здравей, това е Знайко, платформата, която прави изпитите лесни, подредени и умни. В нея може да създавате тестове, да добавяте практически задачи, да провеждате изпити в строг режим, да оценявате автоматично и дори да получавате анализи с изкуствен интелект. Накратко всичко, от което един учител има нужда, събрано на едно място. Знайко расте с всяка ваша идея и е създаден за да спести време и да направи оценяването по-обективно и интересно. Сега ще ви направя една кратка демонстрация как работи платформата. Откъде да започнем? Първото нещо, което трябва да направите, за да достъпите платформата в Знайко, е да си създадете акаунт. Тя работи последният начин. В всяко училище имаме три роли. Роля на директор, роля на учител и роля на ученик. Като ролята на директор трябва да се добави от админ, т.е. ако искате вашето училище да ползва платформата, трябва да се свържете с мен на посоченият мейл. Регистрацията е изключително лесна. Пишете си имейл, 3 имена на кирилица, парола да потвърдим, областта, в която е вашето училище. Добавени са всички училища от страната, примерно Велико Търново. Започвам да търся училището. Каква роля ще бъда аз като се регистрирам? Ако съм учител, имам опцията да избера по кои учебни предмети съм учител и да се съглася с общите условия. След като създам профилът, директорът в моето училище, който изпълнява тази роля, трябва да ме одобри. Тоест аз не мога да достъпя платформата и да започна работа без директора да ме одобри. При учениците няма одобряване, там те си избират класа и паралелката, която е добавена вече от директора. Всяко училище се добавя паралелките и класовете, които има в него, изключително лесно и интуитивно. След като си създам профил, от гледна точка на учител, имам няколко опции. Едната опция е изпити. Тук ще виждам всички изпити по учебните предмети, по които съм се отбелязал. Примерно, ако съм се отбелязал по математика, информационни и информатика, ще виждам всички изпити в моето училище, създадени по тези предмети, като имам опцията и да виждам само моите изпити от бутона Мои изпити. Мога да ги филтрирам по клас, по предмет и разбира се да създам нов изпит. Създаването на изпит е изключително лесно, когато натисна бутона Нов изпит. Заглавие на изпита, описание на изпита. Изпитът може да има продължителност, като ако има продължителност, се появява един таймер на ученикът и след като таймерът изтече, след като времето изтече, работата му се предава с маркираните отговори до момента. Предметите, по които може да е изпитат, в зависимост от това какви предмети вие сте избрали при регистрацията като учител, това винаги може да се редактира от директора. Класът, за който е изпита и паралелката. Съответно, ако не избира паралелка, изпитът ще е за всички паралелки от този клас. Имам и опция да избера ученици, т.е. този изпит да бъде за определени ученици от този клас, като те се зареждат динамично според регистрациите. Максимален брой точки и скала на оценяване, като скалата за пример се пише по този начин. От 0 до еди колко си точки, слаб 2, след това следваща степен и така нататък. Опция строг режим. Това означава, че когато ученикът си отвори изпитът автоматично е на голям екран и той не може да излиза. Всъщност може да направи 3 опита да излезе, но след третият опит автоматично изпитът му се изпраща. Да създадем първият си изпит. Съвсем набързо ще пропусна незадължителните полета, за да не губим време. Запазвам. Това е първият ми изпит. Той в момента не е видим за учениците, не е публикуван умишлено, защото нямам добавени въпроси. Как да добавя въпроси? Имам тук две опции. Добави въпрос, като тук имам стандартните въпроси с един отговор, А, Б, С, Д и така нататък, с множествен отговор, отворен, попълни празните полета. При този въпрос на ученикът ще излезе едно поленце, в което той трябва да напише верният отговор. Примерно, за празно поле слагам долна черта, година е създадена еди какво си.
към всеки въпрос мога да добавям изображение, което се визуализира на ученикът, аудиофайл по избор, който също може да се пусне по време на изпита и YouTube линк, който също се визуализира. Също така имам свържи по двойки, ляво-дясно и редактирай текста, като тук мога да добавя текст, който ученикът ще може директно да кликне върху него и да започне редакцията, като при оценяването ще виждам какви промени е направил в зелено. Друга опция е добави практическа задача. Това е опция, която е изключително подходяща, когато ученикът трябва да работи по някакъв ресурсен файл или по някакви инструкции и да прикачи след това решението към задачата си. Слагам заглавие, инструкциите за ученика, максимален брой точки за тази задача, добавям задачата. Ако имам ресурсен файл, примерно екселски файл, върху който ученика трябва да работи, трябва да го прикача от тук. И след това ученикът ще има опция за тази задача, качи файл, т.е. след като свърши работа, може да си прикачи файла. Следващата опция в платформа Знайко е AI тест. Тук като след това добавям предметът, по който е теста, трудността, класът, брой въпроси, максимален брой точки и инструкции към изкуственият интелект. След като съм готов, избирам бутона Генерирай текста. Инструкциите са препоръчителни, за мен лично даже са и задължителни, за да може тестът да бъде максимално близък до нашето желание. И виждаме, че изпитът вече е създаден от изкуствения интелект според нашите критерии. Имам опция да го прегледам като ученик, т.е. как ще изглежда изпита за ученика. Въпросите, които е избрал изкуственият интелект. Естествено, този изпит аз мога пак да си го управлявам, да си редактирам въпросите, да си добавя въпроси, да го изтрия, ако не ми харесва и така нататък. Когато ученикът реши даден изпит, как да видя неговата работа, идвам от управление, подадени работи, преглеждам, ето е скалата, съответно неговия верен отговор и верният отговор по принцип, като ако има съвпадение между отговорите, ще светне в зелено, ако няма в червено и точките се дават автоматично, като на всеки въпрос мога да напиша кратък коментар, резюме и да редактирам броя точки, които ще получи ученикът. Изключително лесно за проверка. След като съм готов, мога да запиша и маркирам като оценена или само да запиша като проверена. Запиши като проверена означава, че по този начин работата му е проверена, но той все още няма да вижда оценката и коментарите към въпросите, също така и верните отговори. Това е с цел, когато проверя на абсолютно всички ученици, мога да натисна бутона Оцени проверените и по този начин всички работи, които са с статус проверени, ще станат оценени и вече ученикът ще се вижда резултата. Също така имам като учител и страница ръководство, в която всички тези стъпки са описани с кратки видеа, как да си направим изпит, как да използваме анализите. Анализите също са доста интересна тема. Тук ние виждаме анализите по нашите учебни предмети. Естествено, директора вижда всичко. Можем да филтрираме по предмет, по клас, по година, по месец, да свалим анализа в екселски файл, в PDF и на нашият анализ мога да помоля изкуственият интелект да ми направи кратко резюме, като тук съответно в момента няма много данни и резюмето едва ли ще е много пълноценно, но нека да генерираме един анализ от изкуствения интелект. Така, виждате анализа от изкуствения интелект, като тук освен общ анализ имам анализ по предмети, хитмап по всички класове и оценки, активност във времето, една много ценна опция сравнение на изпити, в която мога да сравнявам два изпита, съответно дали има подобрение, влошение и също да ги сваля като екселски файл, PDF или да направя изкуствен интелект анализ.
Мога да си отворя и даденият изпит, да видя тук резултатите за самият изпит като анализ и пак да сваля файла като PDF Excel или да генерирам анализ от изкуствения интелект. Имам и анализ по въпроси, в които тук се показват средния брой точки за всички въпроси, кои ученици са се справили добре, кои ученици не са се справили чак толкова добре и къде са най-често допусканите грешки, като отново мога върху тази страничка да направя, да генерирам анализ от изкуственият интелект. Смятам, че тази платформа би била изключително полезна за работата, за подготовката на ученици по различни НВО-та и ДЗИ-та. Разбира се, ако проявявате интерес, може да се свържете с мен на даденият мейл в страницата.